И здравейте, ще видите днес моето упражнение за гръб. Харесайте и последвайте в TikTok, така също и в YouTube. И отиваме на второто упражнение, което правя. Това пък учи откъде се появи. И тук вече отиваме и на третото упражнение, което правя за днешната тренировка. Не забравяй да харесаш в TikTok и в YouTube. Тук свършвам с третото упражнение, отиваме на четвъртото упражнение и с това ще свърши нашата тренировка. Ако ти е било интересно, хареси, последвай и се абонирай за канал ми. Също така и ме последвай в TikTok, долу пише. Надявам се и вие да правите тези упражнения. И това беше моята тренировка за днес. Хареса и последвай за още.